Ей, вижте колко много хора са се събрали. Защо са се събрали? За да не гледат как играем на връбчета. Ау, да гледат. Те такова нещо като нас не са виждали. Човек, когато няма какво да прави, ходи и гледа театър. Старовремски работи. А сега какво правят? Мислят. Да гледам ли? Да не гледам ли? Абе, човеко, я не му мисли, а ни гледай! Приятно гледане! Да не ти дава Господ да живееш в яйце. Вътре тъмно, ни прозорец, ни врата има. Толкова тясно, че човек няма на къде да се обърне. Седиш вътре по цял ден и по цял нощ и не знаеш навън. Ден ли е, нощ ли е? Оня, който е бил затворен, най-добре разбира жаждата за свобода. Що му сетих, че в мен всичко заяква? Реших да разбия затвора! Почнах да опитвам с човката. Стените на яйцето твърди, по-твърди дори от камъка. За първи път в живота си разбивах стените на този тесен затвор. И човката ужасно му болеше. Дори на сън ме болеше. Но не се отчаяваме и продължаваме да разбиваме стените! Ти, който си вътре, човек или звяр, обади се! Той е западта. Винаги където има много яйца, ще излезе някой запретък. Ти, който си вътре, човек или звяр, обади се! Драги ми, господине, не можеш ли по-леко да почукаш? Добре, защо се блъскаш? И аз се отместих, драги ми господине, за да мога да видя какво минава под гнездото. Кисел! Не ти се ще даже да го погледнеш. Драги ми господине, аз не съм се пръгнал на този свят, за да ми се правят забележки. Да, драги ми господине. Момчета, айде да върчим. Ама как така да хърчиш, драги ми господине? Най-напред, за да хърчиш, трябва да си смениш пуха. Да ти поникнат пера. И да ти заякнат крилете. Момчета, вижте, насекомо. Какво мислите на насекомото?
било толкова лесно. Да си призная, едва махам клеята си. Толкова съм уморена. То да хвърчиш не е било лесно. Ама хич не е лесно да махаш по цял ден с клеята. Аз май няма да хвърча повече. И аз повече няма да хвърча. Аз повече няма да хвърча. Ще стана пешеходец. Може ли да си хвъркам и без грижи и по цял ден да си тананикам, тананикам, тананикам. Ако не искате да умрете от глад, трябва да хвърчите. Връбчета, вижте. Откакто се появихме на белия свят, забелязах, че сме следени и наблюдавани от едно нещо. Какво нещо? Къде е това нещо? И аз искам да го гледам него. Виждаш ли го? Вижда му се само очите и носа. Добре де, ама какво е това нещо, което ни наблюдава? Какво представлява? Как ли се нарича? Да го наречем онова нещо. Това нещо. Аз мисля, че онова нещо не само нас, връбчетата, наблюдава. Според мен, той и хората наблюдава. Чувате ли? Какво? Нищо не чувам. Училищното звънче. Децата влизат в час. Хайде да ги погледаме от дървото на училищния двор. Оттам се вижда в класната стая и покрай децата ще научим и ние малко история. Малко математика. И буквите също. А на мене ми харесва таблицата за умножение. 1 по 2, 2. 2 по 2, 4. 3 по 2, 6. 4 по 2, 8. 5 по 2. Аз бай. Ай, повече няма да уча. Не може да се живее с само една таблица за умножение. Не може! Къде избира река Дунав? Запомни ли? Запомни река Дунав избира. Ой! Колко пъти повторихме откъде избира река Дунав? Не. Знаеш ли какво? Може в момента само една таблица за умножение да ти стига, но ще се случи някой ден да не ти стига и да трябва да знаеш повече. И тогава, ако не знаеш, какво ще правиш? За това трябва да се знае откъде извира река Дунав. А вие, Гергана, вие знаете ли откъде извира река Дунав? Не. Добре. А вие, Ади, знаеш ли откъде извира река Дунав? Добре. А ти, знаеш ли откъде извира река Дунав? Прекрасно. Шестица. Виждате ли онзи човече с нанимата? Кой? Кой? Анатолий! Какво прави? Прави. Чесва се и мисли. Какво мисли? Да сее ли просо, да не сее ли? Да сее ли просо, да не сее ли? Вижте, сега го прави плашил. Драги ми господине, казва се плашило. Плашило, не плашило. Защо прави плашило? За да ни плаши. Защо ще ни плаши? За да не му изхълбем просото. Човек, когато го е страх да не му е изкълбат връбчетото просото, си съблича дрехите и прави плашило. Старовремски работи. Цялата му нива, виж, сега се е напълнила с плашила. Другите ниви вече зеленеят от просо.
А на нивата на Анатолий само сплашила. Ще дойде есента и всички хора ще берат просо. А Анатолий в своята нива само плашила ще бере. Но нашата птича перушина остава жива по земята. Всички птици измират, а хората събират перушината й, пълнат своите възглавници. Защото как иначе хората биха летели нощем на сън, ако не спяха върху птича перушина? Ако вие някъде по пътя си срещнете птича перушина, не дейте и отминава. Не дейте отминава нашата птича перушина! Не дейте отминава спомена на нашия живот! Ама съживявайте! Bravo!